Живеем в късче от рая. И докъдето погледът ни стига, природата разкрива своето великолепие и поднася най-ценния си дар – извор на здраве, енергия и вдъхновение. А каква е тайната на тези плодове и зеленчуци? Отгледани от грижовни стопани, с любов и вековна традиция. Докоснати от бисерна роса и напоени с вода от Балкана, узрели под погледа на галещото слънце. Всеки плод е събрал толкова много. Вкусът на детството, ароматът на градината, сладостта на плодородната българска земя. Всеки, който ги опита, знае, че родното е най-вкусно. И с гордост възкликва: да, български са!